Маргалак, колко искаш за тая нива? Лани ти казах колко. Лани можеш да работиш. Кажи сега колко искаш. Сега пак толкова. Хората говорят, че имаш злато! Искам да го поравно и всеки сам да се оправя! Златото съм го скрила в кръчмата, под черната плоча. Да не стана бена, бе! Всичко е пари от пускачи. Колко искаш? Нищо. И това свършихте, кучето. Алло! Златото ми! Да върне парите! Какво купихме ние? Една крива нива и тази саборетина. Ева тоя крива нива. Я си отивай, че имам работа.